Здравейте! Обещах да ви покажа как приготвям ориза в мултикукър. Първо си включвам уреда на програма Соте. Загрявам си малко олио с едно парченце масло. Когато се разтопи, добавям ориза и запървам за около 2-3 минути. Наливам 2 чаши и половина вода със същата чаша, с която съм мерила ориза. Слагам си едно бульонче и когато то се разтвори, затварям капака под налягане. Нагласям на програмата Pressure за 4 минути. Когато програмата свърши, веднага спирам функцията, която е за затопляне и оставям така за още 4-5 минути преди да отворя капака. През това време налягането почти е паднало. По този начин винаги ориза ми се получава перфектен. Не се слепва, не се разварява и най-важното, става много бързо. Сол не съм сложила, защото бульона е солен. Дано съм ви била полезна. Хубава вечер ви пожелавам и до скоро виждане!